Сега обаче последните минути от спортната ни емисия тази сутрин ще посветим на пореден много голям български успех в кикбокса, защото късно снощи единствено екип на Българската национална телевизия, репортера ни Мартин Гошев и оператор Ивайло Христов посрещнаха медалистите от световното първенство по кикбокс. Наистина грандиозно бе на летището, сега ще видиш и ти, хора, питки и така нататък, но нашите представители се завърнаха от един изключително успешен шампионат в Португалия с 6 златни, 4 сребърни и 10 бронзови медала. Репортаж от това, което се случи снощи на летище София. Танцов ансамбъл с питка в ръка, представители на федерацията с отборници и близки посрещнаха героите от световното на летище София. Титлите за страната ни заслужиха Кристина Николова, Иван Кръстанов, Кирил Илиев, а в дебюта си на подобен форум при жените Калина Бояджиева изуми света в 3 от стиловете, превръщайки се в първата българка с 3 златни отличия от един шампионат на планетата. С толкова много хора, които дойдоха да ни посрещнат, наистина виждам, че всички оценяват това, което ние направихме. Аз се завършвам с 3 първи места, което наистина до сега не се е случило една жена да се завърне в първата си година световно първенство с 3 титли и много благодаря за посрещането. Очарована съм, разбира се. Това е уникално посрещане, много съм щастлива. Чувствам се перфектно вече на своя територия и мога да кажа, че в момента се наслаждавам ужасно много на победата. Прогреса на кикбокса според мен се дължи на една непрекъсната работа от всички. Като имам предвид всички, имам предвид състезатели, треньори, ръководство. Това наистина е много труд, много постоянство и воля. Благодаря за посрещането. Това е нещо страхотно. По този начин разбираме, че труда ни се оценява и реално хората виждат това, което сме постигнали. Ние виждаме, че има смисъл да го правиме и просто е супер приятно да те посреща на толкова много близки приятели. След такъв успех е невероятно. България завърши на престижното 3-то място в отборното класиране в татами стиловете.